Shut up and sit down. Das war ich. Начинаш в момента, в който ти тръпваш и гледаш по камерата. В момента, в който тръгнеш, камерата изчезва. Добре. Аз се стресвам, че... Чапатва! Чуваш? На военно положение, бе, ти давай много ясно, бе, на екскурсия. Добре, дайте да съм в настроение, че се разтига. Аз се стресвам, че как пика, даже псува. And sit down.